Посипате. Здравейте от слънчевия Пелопонес. Аз съм Лора Найденова. Днес ще обикалям древния амфитеатър Епидавър, ще посетя Микена и ще се любувам на красивите малки улички в Навплю. Един от най-красивите гръцки градове, който някога съм посещавала. Това е моя първи ден на полуостров Пелопонес. Древният театър в Епидавър е една от най-посещаваните забележителности в цяла Гърция. Интересен е със своята съвършена акустика. До 19 век е бил заровен под земята. Тогава са започнали разкопките. През 1954 година е възстановен, като първите 34 реда са в първоначалния си вид. Последният ред се намира на 24 метра от земята. На това място в Гърция е бил почитан и бога на лечителите – Асклепий, син на Аполон. Той придобива своите умения от кентавъра Херон. Вярвало се, че бил толкова силен, че дори може да съживи и мъртвец. Но се оказало, че не е точно така, защото Асклепий е убит от мълния на Зевс. Зевс се страхувал от все по-голямата му сила. В миналото много хора идвали тук в Епидавър с здравословни проблеми. Мястото било пълно с лечители. В част от комплекса към днешна дата има и музей, в който могат да се видят медицински инструменти от онова време. В миналото театър е бил препоръчван като средство за лечение. Реда. Древният амфитеатър в Епидавър е построен през 4 век преди Христа. Има точно 55 реда. Диаметъра на арената е 20 метра. Акустиката е наистина впечатляваща. Побирала 14 000 зрители, които са имали възможността да се любуват не само на това, което се случва на сцената, но и на красивата гледка, защото древните гърци са конструирали амфитеатрите си така, че да могат зрителите да гледат освен това, което се случва на сцената, и прекрасните гледки наоколо, за разлика от римските амфитеатри, за които това не е толкова характерно. Здравейте от мен, Лора Найденова! Това е моя първи ден в остров Пелопонес. Той започва от древния амфитеатър в Епидавър. И аз пристигнах с моята кола. Някои идват до тук с таксите. Това бяха френски туристи. Микена. Затворено се оказва. Защо? Защото е Велик ден не само в България, но и в Гърция. Работи до 4 часа, сега е 4 без 5 и казват хората, елате пак понеделник. Днес е събота, моя път продължава в друга посока, така че няма как да се върна да разгледам Микена. Доста прочетох и мястото е много интересно. Микенската цивилизация е доминирала тази част на Средиземно море 400 години. Тя полага основите на класическата гръцка култура. Колкото и да говоря, няма как да съм вътре. Но има как да пусна дрон да прилети отгоре. Толкова неща исках да посетя вътре, да видя златната маска, която се е смятало, че е била на Агамемнон, но после се оказало, че не е. Както и Лъвската порта. Доста неща. Вътре също има археологически музей, който всякъде пише, че е супер интересно човек да посети. Всичко това ще гледам само на снимки в интернет. Жалко, че няма да мога да го споделя и с вас.
4 часа. Прекрасно, слънцето напича. Май е време да отида до Навпльон. Там поне няма как да затворят. До вечер ще е службата по случай Велик ден, ще има много хора, така че може би е хубаво да отида малко по-рано и да се разходя из тесните улички на Стария град и да се полюбувам на белосаните къщи. Вчера отскочих за малко до Навпльон и наистина мястото е уникално и трябва да го видите. Не успях да вляза в комплекса, но все пак да ви кажа, ако тръгнете от археологическия център Епидавър до Микена, си пригответе 30-40 минути с кола. Пътят е много красив, пълен с портокалови дръвчета, маслинови, имаше толкова много цъфнал мак, а аромата, който се носи от цъфналите портокалови дръвчета е толкова опияняващ и сладък. На газ, сигурно не са ги пуснали да влязат вътре, знаете. Аз не съм толкова ядосана, сигурно защото се наслаждавам на вкусно ледено гръцко фрапе. С мляко, без захар. Така го предпочитам. Навплю. Много красив град в източната част на полуостров Пелопонес. И понеже са в разгара великденските си празници и изпуснах да видя древната Микена, надявам се да не се случи същото с известната крепост Паламиди. Всъщност тук в Навплю има 3 известни крепости, не само една, но Паламиди е най-голямата. Мисля, че се вижда зад мен. Отивам. Трябва да си кача 999 стълби. Не е лесна задача. После козунаците. Имах това предчувствие. Ударих на камък. Утре е Велик ден, днес хората празнуват и крепостта е отворена до 4 часа. Вече е доста след 4, но това не ми пречи да изкача всички 999 стълби и да погледам красивия град Навплю или Навпльон от високо. Пътят е красив. Надявам се и гледката да бъде. Гледката е супер. По пътя има и много цветя. Има. Видях и доста спортуващи хора. Качват супер бързо стълбите и супер бързо слизат. Целта е постигната. Паламиди е основна туристическа забележителност в Навпльон. Тук на това място е имало укрепления още през 2 век преди новата ера. По-късно обаче, много по-късно, венецианците всъщност създават крепостта. Агронавплия е името на другата крепост в Навпльон. Тя е най-старата. А Бурци е може би най-малката и се намира на малко островче. Но там се стига с лодка. Крепостта Паламиди се намира на 650 метра над морска височина. Оп, някой гърми, Велик ден! Трябва бързо да сляза долу в Стария град, за да разгледам по светло уличките.
Може и да не успея, защото е 8 без 20, но все пак. Толкова е красиво и спретнато в Стария град. В Нафлеон има няколко църкви. Тази се нарича Свети Георги. Обожавам такъв тип магазинчета с ръчно правени сувенири, керамики, бижута, гривни. Влизам. Отдавна гледам такъв тип плотки, керамично направени. Тази колко симпатична, мисля да си я взема. Взех си тази малка лодка, много е симпатична. Розов шоколад. Не съм пробвала такъв. Мисля, че у нас не се предлага. Освен KitKat баровете, но тях не ги броим. Ще си взема едно парче, просто да го опитам. Любопитство. Ето го. Вижте цвета. Тъмно розов, сякаш е малиново розов. Ако си затворя очите, и сякаш ям бял шоколад. Но има и по-различен привкус накрая. Не е толкова сладък. Интересен е. Много хубав магазин съм и ще си взема дъска за рязане от маслиново дърво. Голяма чуденка. Много са масивни и изглеждат супер красиви. Вижте. Спряхме тази. Много е добре. Вчера бях в този магазин и казах, от едната страна се режат, например мезета, а другата служи за поднасяне. Така че трябва да се види от двете страни. Големите ми харесват, но нямам толкова голяма кухня. Днес е такъв ден, че всичко затваря. Точно когато аз отивам. Преди малко си харесах един ресторант, кухнята беше затворила. Втори също. Седнах на едно място, ще видим какво ще се случи. Казаха, че работят за сега. Нали е Велик ден все пак, но вече съм гладна. Руби шоколада ми хареса, но искам нещо солено, нещо местно, нещо гръцко. Видях да изнасят сърмички, пише, че има мусака. Ето и какво си поръчахме, храната бързо дойде. Пастицио, много го обичам, макарони, бешамел, месо, много е вкусно. Ако дойдете в Гърция, задължително трябва да опитате. Изглежда добре, след малко ще опитам. Пресен зелен боб. Просто така. Изглежда също вкусно. И агнешки котлетчета, крехки. Обожавам агнешката мазнинга. Трябва да се разтапя в устата сервирано с лимон и пържени картофки. Котлетчетата са сготвени съвсем бързо на скара. И любимите ми пържени калмари. Когато дойда в Гърция, винаги си капвам от тях. Любимият ми коктейл, мохито. Много е симпатично поднесъл. С лайм и мента. Хареса ми. Днес прекарах чуден ден на полуостров Пелопонес. Вярно е. Не всички планове, които си бях намислила, се сбъднаха, но какво пък това прави преживяването малко по-истинско. Не всичко е по мед и масло. Нафлеон е страхотен град. Утре се връщам тук отново за закуска и да доразгледам това, което не съм успяла да видя. Лека нощ! Както се казва, на другата сутрин. Време е за закуска. Гладната Лора напада. Баница с сирене, не е с тънки точени кори, доста е дебела. Да видим. Топло е леко, вкусна ми е. Време е да се изгубя из красивите улички на Стария Нафлеон. Червене е Велик ден, а това отдолу сигурно е кукуреч. Виждате ли? Вито във фолио. Това са дреболики, агнешки дреболики и черевца, направени на голямо руло. Такъв специалитет може да се опита не само в Гърция, но в Турция. Доста е вкусно.
която се намирам, се нарича Свети Спиридон и е строена през 18 век. На това място е бил убит първият председател на изпълнителната власт на модерна Гърция, Йоанис Каподистриас. Има мемориална плоча и картина, като възстановка на събитието. Много се радвам, че бях известно време тук в Навплио. Стария град е просто чуден с тази венецианска архитектура. Сякаш съм някъде в Италия. Всичко е чисто, спретнато. Как да не иска човек да се разхожда. Има скъпи бутици, има кокетни заведения, има по-модерни заведения, има класически кръчми, демек таверни. Всичко. Навсякъде протокалови дръвчета. Тези дори са с плодове, но от тях също се носи аромат. Навплио, първата столица на независима Гърция, средновековно важно пристанище, охранявано от цели 3 крепости. Навплио беше ми много приятно, но трябва да потеглям на път, за да откривам нови интересни места на полуостров Пелопонес. Следваща дестинация – Моненвазия. Чао, беше ми приятно, дано видеото ви е харесало, ако е така, харесайте го и вие и оставете коментар. До нови срещи!